Има ли презумпция за виновност прямо българите зад граница? Това има. Ние самите се съмняваме в себе си. Съмняваме се, че има нещо, пак сме направили магария. Проблемът е, че ние като народ, като мнозинство от този народ, харесваме трето качество политици, които няма как да защитават трето качеството избиратели. И по този начин се получава държавност или държава трето качество, която формално е в Европа, седи там с главата и задницата и стои в Москва. Това е доста несериозно за всички цивилизовани страни, които имат отдавна демокрация, дори тя се разпада на моменти, после пак и ремонтират. Но процесът е взаимен. Не може едно общество, трето качество, да роди първо качество правителство, т.е. като първо качество да защитава своето първокачествени избиратели. Докато не се изживее този проблем, докато ние не си научиме правата и свободите, не само ДПС да ги защитават своите, ние няма да можем да имаме самочувствието на граждани на света, а не и граждани на родината, която, за съжаление, не случайно в млади има такъв огромен нихилизъм. Ми те пътуват, те гледат и виждат как отношението им, когато трябва да бъдат глобени от полицията, е съвсем различно. Когато е местен човек в Германия или в Австрия, и какво е отношението към един гастарбайтер или там млад студент, който е хванат, че без билет пътува. Така че нищо ново не казвам. Тъжна е тая констатация, но аз вярвам, че с времето някакси нещата ще се променят, защото не може да този застой, който беше в социализма, който продължава и днес много отношения. В България в момента има 3-4 поколения живеят и те се взаимо облъчват с лоша енергия. Частни ли са тези истории или ни казват нещо за цялото ни общество и за времето, в което частни живеем? Те са частни на пръв поглед, защото са странни и много неочаквани. Но те са много точен разрез и на българското общество, и на това колко ние като националност, като представители на тази нация, сме качествени или как сме в очите, какво качество е в очите на останалите хора. Защото отидеш в Англия и да не знаеш законодателството, може да се случи. Но на англичанин няма да му се случи, ако той дойде в България. Сигурен съм, че любов, но тази знае правата и задълженията. Но това е пак степен на цивилизованост. Ние сме на много ниска степен на цивилизованост като цяло. Има прекрасни хора, има прекрасни и млади, и по-възрастни индивиди, но като цяло мнозинството е много изостанало. Много необразовано, много нецивилизовано. И ние не можем да имаме претенции за нищо повече. И когато и държавата, държавността не защитава индивида, а това е много важно, как голяма работа тази майка похарчиха едно писмо от външно министерство, стига толкова. И така, как ни възприема света? Колко ценни сме си ние самите?